Ето това си бяха едни много добре обучени родители. Семейство Белчеви, специално за здравето отблизо. Сега минаваме към другата ни тема днес. Сигурна съм, че на всеки от вас, поне веднъж, в живота му се е случвало да стане жертва на заледените улици. Сега да вирнеш краката насред улица не е никак приятна гледка, да не говорим за усещането, което напомня за случката дни наред. Болката често е много продължителна, а синините и отоците са почти неизбежни. Има и по-тежки случаи, разбира се, но за всичко това медицината е измислила начин, с който много бързо да забравите за неприятният инцидент. Нов лазерен уред помага за бързото възстановяване след каквито и да било травми. Това ще ни представи днес физиотерапевтът доктор Силвия Паскалева. Първо вижте повече за нея. Доктор Силвия Паскалева е истински любител на спорта. Освен, че редовно го практикува, от 25 години помага на множество спортисти да стъпят на краката си след травми. Член е на Асоциацията по рехабилитация и не спира да се интересува от новостите в професията си. Специализирала е в много страни, едни от които Франция, Германия, Швейцария, в областта на заболяванията на опорно-двигателния апарат при деца и възрастни. Обича екзотичните места, на които не пропуска да отиде във всеки свободен момент. Доктор Силвия Паскалева вече е при мен. Здравей, добре дошла. Ще си говорим за една иновация, нещо, което наистина е ново и много бързичко може да ни спаси от травмите, да, което е добра новина още преди ледения период. Разбира се, това е един нов апарат, който последните една-две години така доста широко ни използваме в клиниката. Една година го имаме в клиниката, доста широко го използваме с много добри, вече доказани наши клинични резултати. Това всъщност е лазер, нали така? Да. Който въздейства върху оттока синините или как? Разкажи принципа какъв е. Лазерът по принцип е една от така най-бързо, може би, в последните години развиваща се апаратура. Нали? Да, това е бижуто, с което ние разполагаме. Наистина изглежда като бижу. Лазерната светлина, всички знаем, това е светлина, насочена, фокусирана светлина. Какво е по-различното? До сега в физиотерапията, говорим изцяло в физиотерапията, се използваха малко по-нискоинтензитетни лазери, които действаха по нервно-рефлекторен път. Не толкова директно на проблема и на травмите. През последните 10 години, защото това наистина е един дългогодишен, 10-годишен труд на разработка, се търсиха малко по-силно интензивни, по-насочени светлини, по-мощни лазери, които да въздействат върху болката от една страна и върху биостимулацията, регенерацията на тъкани, стави, структури в организма. Освен това, този лазер е много интересно. Той е разработен и тестван в едни от водещите спортни елитни, разбира се, в чужбина клубове, защото знаеме, че в спорта ние бързаме да върнем състезателите към активен, веднага към тренировачен състезателен режим и там търсихме нещо, което да може да въздейства максимално бързо. В началото и ние нямахме доверие определено на тази чудатост на апаратурата, защото ни звучеше много... фантастично. Разбира се, чисто рекламно. Напротив, оказа се, че аз ви казах, че една година работя с този апарат и се оказа, че това не са неща, които са нереални, съвсем реално се случват. Много е лесен за експлоатация. Когато казваш бърз възстановителен период, какво означава това? Да си го представим зависимост от това, травмата най-вероятно. Да, каква е травмата. От една страна този лазер може да се приложи в острата фаза. Тоест, когато имаме болка, когато имаме моментално някаква травма, дали ще бъде разтежение, разкъсване, мускулно, лигаментарно, няма никакво значение. Изкълчване дори, най-баналните. Ако се започне максимално бързо, тогава резултата е буквално след първата процедура. Буквално е след първата и пациентите го усещат, ставайки. Когато говорим за хронична болка, там може би периодът все пак е по-дълъг. Да, там вече са необходими да се направят няколко процедури. Между другото, той е много лесно приложим. Те се правят около 3-5 са максимум процедурите, които биха могли да се използват. Все пак е доста мощен, доста дълбоко прониква в тъканите и както ние знаеме, дозата определя дали ще бъде. Ниските дози могат да стимулират, но високите дози могат да доведат и до негативни резултати. Така, добре, че той ще си поговорим още за този лазер. Искам сега обаче да видим един
един от водещите травматолози у нас. С него също си поговорихме за най-често срещаните травми през зимата и ето варианти, с които можем да се справим. В зимния период се увеличава броя на небитовите травми, свързани с най-често натъртвания, охлузвания и вече по-тежките травми, счупвания на кости, разкъсвания на връзки, обикновено на долните крайници и на ставите около ръката, китка и предмишница. Свързани с студеното време, заледените повърхности, изнервените хора около Коледа, естествено, трябва да го забравяме. Всички се юрват да купуват подаръци, малко изнервени стават и забравят да се пазят. По-голямата част от тях са леки и преминават за няколко дни, затова е хубаво да знаят хората какво да използват от така наречена домашна аптечка. Това са противовъзпалителни мазила, които в началото на веднага след травмата е хубаво да се охлади мястото, ако е възможно. Това, разбира се, най-късно 2 до 3 часа след това. Да се постави крайника, ако е глезен в покой, да не се натоварва веднага. И има много бабешки лекове, които много добре помагат в такива случаи. Това е един компрес с извара, например, през нощта, охладена извара, без найлон, естествено, за да не се запали кръка. Само увиваме с една кърпа отгоре, за да не потече върху чершафите. Това е нещо, което действително много добре помага в първите няколко часа против отока. Но ако на другия ден продължава да е оточна ставата, дали ще е глезен, коляно, естествено трябва да се потърси лекарска помощ. В последните 5 години вече навлезаха така наречените високочастотни или високоенергетични лазери, които водят до едно дълбоко затопляне на тъканите и оттам по-бързо разкарване на оттока и възстановяване на функцията на ставите и на мускулите. Непрекъснато се срещат, предполагам, и зрителите с съветите на лекари да бъде по-сериозна превенцията, т.е. предотвратяването на травмите. Това може да стане с внимание, но знаете, че белите стават много бързо, лечението им или пък оправянето на белите е бавно, така че може да подобриме нашата координация на движенията, което става само единствено с движение. С определени упражнения може да се подобри работата на мускулите и координацията им с ставите и по този начин драстично да се намали възможността от травма. Така, с доктор Силвия Паскалева продължаваме темата за травмите и за това бижу, което ти наричаш нов иновативен лазерен метод, чрез който действително много бързо можем да се справим с така една травма, която е причинена или от падане, или от нещо друго. Кажи ми при какви конкретни травми може да се прилага този лазерен метод? Много широк е диапазона, на приложение, който има. Веднага след травмата е добре да се направи пълна добра диагностика. Аз имам щастието да работя наистина с едни от водещите ортопеди, защото възможностите лазера, които има, са много широки. Поставяйки правилната диагноза, намирайки точно увредените структури и тъкани, ние можем да въздействаме върху тях. Преди малко, като ви казах, че той е иновативен, тази дължина на вълната осигурява една дълбочина на проникване. Реално лазер може да проникне до 10 см. Дори ако имаме ние артрозни, т.е. и вътреставни увреди, би могъл да въздейства. Да. Оказва се, че при една такава хронична болка, възрастни хора с промени вече в хрущяла, разбира се, там ние комбинираме лечението и с други средства, които не са... Не само и това. Да. Разбира се. Нека да не смятаме, че това е панацея. Най-добре е да бъде комбинирано лечението. Тук виждаме един епикондилит, нещо, което е много често, за съжаление, срещано. Не само при спортисти. Дори хора, които дълго работят пред компютър, офис, по това непрекъснато работа с мишката и клавиатурата. Да. Голяма част от нашите пациенти са така наречени, те не са активни спортисти, но всъщност редовно тренират. И те почти
системно си натоварват тялото. Добре, Това е другия че... уред, с който разполагаме, който го вижда. Той е малко по-стар, но малко, не много. Така наречена ударно-вълновата терапия или шокуейв, както се нарича. Разбира се, за един много по-добър резултат ние ги комбинираме. Какво е ценното в лазера? Първата фаза на лечението е така наречената болкова фаза. Тоест, моментално блокиране на болката. А след това вече и причината След това, както аз обичам да се шегувам, първата фаза е за пациента. Тоест, защото какво по-добре да намалиме болката при едно такова състояние, знаеме колко е мъчителна някога. Втората вече фаза е така наречената лечебна биостимулираща, която вече е термална. Тя е с една, но доста комфортна, приятна вътрешна топлина, която се създава, за да може наистина да настъпят тези сложни биохимични реакции, които да доведат до... Добре, интересно ми е как точно парира болката? Много е интересен механизма до сега. Лазерите въздействаха на повърхността по нервно-рефлекторен. Сега той, тъй като е малко по-дълбок и доста по-силен, той е до 12 вата, разбира се, мощност има, която има възможност да се коригира по време на самата процедура, той прониква на по-дълбоките структури и чрез така наречения гей контрол, мейзе контрола, нали, ние парираме болката и освен това става една стимулация на така наречените опиоиди, т.е. обезболяващи средства. Обезболяващи средства. Между другото, дори често пъти ние в клиниката, колегите, тествайки болката, тествайки проблема преди самата процедура и след самата процедура, прага на болката се снижава повече от 50%. Факт е, много висок процент. Не искам да... Това е клиничен опит, който аз поделям с вас в момента, защото наистина е от означава ли да речем, че може да помогне при един тендовагинит? Плексит, ако щеш, дископатия? Да, би могло. Всички тези заболявания, които изреди, може да помогне, но пак подчертавам, преди това е хубаво да се направи точната диагноза, за да се види. Никога една болка в рамото не означава, че става дума, нали, за плексит. Трябва да се види точно коя структура, за да може да се действа максимално локално. Всъщност това може да се случи с екип от лекари, които подготвят аз пак ви казах, нали, както в момента ортопед, травматолог, да прегледа, да прецизира точно какъв е изхода, защото някога пациента може да съобщи за други проблеми, които обаче да бъдат последствие от травмата. Всъщност никак не е толкова това, просто, което нали, е важно за пациентите, колкото по-рано след травмата той направи консултацията си с ортопед-травматолог, потърси помощ вече за лечението на травмата, толкова резултатите по-бързи са и по-пълноценно става възстановяването на структурите. Какво се оказва? Ние имаме пациенти с един изкълчен глезен, една банална, често срещаща се. Решава, че ще му мине, но минава ден, два, три, седмица, не минава, не потърсва помощ. Проблема. Да, и тогава хронифицира. Тогава започват да страдат други структури и тъкани, както преди малко и доктор Василев сподели. При деца може ли да се използва или има някакви рискове там? Не. И при деца може да се използва, над 6 години е показан. Ние имаме доста случаи, там параметрите само, че са малко по-различни. Добре. Това е хубавото, че той ни дава една много широка гама на приложение. Напомням и на нашите зрители, могат да задават въпросите си. Надявам се, че ще намериш време да влезеш в нашата фейсбук страница и да отговориш. Лично аз знам, че в интернет няма как да се преглежда или да се направи някакъв медицински преглед, но пък може да се даде една консултация, която да бъде полезна за нашите зрители. Разбира се, че може никакъв проблем с готовност и с удоволствие ще го направя, защото ние, между другото, за съжаление, този апарат го няма на много места, само на 2 места в България, за съжаление, и ние имаме пациенти от цялата страна. Има специфики, нали, хората могат да споделят конкретния си проблем. Ние си говорихме и с теб, че от време на време може да бъде натоварено сърцето. Това също трябва да се прецени от екипа специалисти. Абсолютно не трябва да се предозира. Аз преди малко ви казах, той е доста силен, доста мощен, но дозата определя дали една процедура, едно лекарство ще бъде лекарство или отрова. Или отрова, добре. Така, продължаваме на
нататък. Отново повтарям нашата фейсбук страница Здравето отблизо. Там ще намерите и координати за обратна връзка с доктор Паскалева. След малко пък ще ви срещнем с певицата Рени, която се завърна от Израел. Защо го направи? Ще разберем от интервюто и от рубриката Здравно досие. Сега вижте какво остава при нас до края. В предаването остава да видите новият живот на певицата Рени в здравно досие с Ева Кекерезова. Рецепта за щастие на Тина Търнър, която навършва 75. Пътят на щастието на стрелеца и изодите, които го заобикалят от астролога Хули Леонис. Останете с нас, вижте здравето отблизо. Да зарежеш кариерата си на успяла певица и да се отдадеш на семейството си и то далеч от родината си. Много малко хора имат смелостта да предприемат и да направят една такава крачка. Не и Рени обаче, която е едно мъжко момиче, както тя самата нарича себе си, за живота в Израел, за децата си и любовта ще разберем в рубриката на Ева Кекерезова Здравно досие.